Едно последно нещо искам да ви кажа. За момента се сетих. Вида на документ, когато избирате горе, ето тук от това меню, което е падащо, всички документи, с изключение на мемориалния ордер, ви препращат към възможността да отидете след това в ДДС дневника, където да насочите вида на документа. А когато е мемориален ордер, може да взимате операции, които по сметкоплан участват ДДС по покупки и ДДС по продажби. Идеята е да не ви насочи към ДДС дневника, за да можете да оправите разчетите, месечните разчети при ДДС-то. Когато имате готов ДДС дневник и искате да приключите салдата тук и тук, ако пак ви връща в ДДС дневника, няма да бъде възможно. Така че единствената опция, която имате, е да минете през вид на документа мемориален ордер. Сега ще ви го покажа. Тук разликата е 6. Грубо го казвам, сега не ми се смята. Ето, вижте, не отиде в ДДС дневника. И сега ще видите какво се случи с оборотната ведомост. Ето тези салда. Взеха си операциите в оборотната ведомост, но не ви прати в ДДС дневник. Ако обаче това се беше случило с друг вид операция, с друг вид документ тази операция, връщам го в редакция, за да мога да ви покажа това нещо, за което говоря. Ако беше дори друг документ, ако бях избрал, при приключване на операцията, то сега първо ще кажа, че грешен номера на фактурата, защото си брои 10 символа, но дори и така ще да ви отвори ДДС дневника, полето къде да ги насочите в ДДС дневника, тъй като всички документи са вързани с ДДС дневника, с изключение на мемориалния ордер. Това е много важно да го знаете и го ползвайте.